Когато хората сравняват модулна баня с стандартна баня, изпълнена по класическия начин с майстори, почти винаги фокусът пада върху цената на основните дейности. Това обаче е най-грешният начин за сравнение, защото обикновено се гледа любимото и така нашумяло лепене на плочки. Най-често извън сметките остава управлението на процеса и скритите разходи зад него. В един момент трябва да се координират различни майстори, като зидари, мазачи, плочкаджии, ВиК и ел специалисти, всеки със свой график и различни приоритети. Много често се стига до ситуации, в които работата просто спира, защото е необходима сериозна координация между етапите, а тя просто липсва. Времето тече, сроковете започват да се разминават, а отговорността постепенно се разпределя между няколко изпълнители, без да има един отговорник за крайния резултат. В хода на изпълнението почти неизбежно се появяват и корекции. Наклоните не са направени както трябва, нещо трябва да се преправи или се оказва, че даден детайл изобщо не е бил включен в първоначалната оферта. Тези корекции рядко влизат в първоначалните сметки и почти винаги водят до допълнителни разходи и накрая изпълнителя се оправдава с лошото качество на грубия строеж. За клиента това означава нови решения в движение, разговори, договорки и постепенно увеличение на бюджета. Към това често се добавят и разходи, за които изобщо не се мисли в началото. Остатъци от материали, изхвърляне на строителни отпадъци и допълнително почистване в края на обекта. Именно тогава разликата между първоначалната сметка и реалната крайна цена става най-осезаема. Затова нашата модулна баня Q-Box, която включва готови стени без нужда от зидане, основата, хидроизолация, фабрично оформени наклони, цялата ВиК инсталация, електроинсталацията, плочки или облицовки, санитарното оборудване, осветление и вентилация е предвидима инвестиция, изработена в значително по-кратки срокове с високо ниво на качествен контрол при фабричната изработка.